Май. Мен естествено ще забие играта, винаги ще стане. Симо, изгодите на Симо 2016. А тази карта малко ми прилича на последната карта на Sirius Sam HD, втората. Коридора, където е. Сещаш ли са? Много тежко. И това Rocket Launcher ли виждам, бе? Как да не, бе? Направо взимам. Това означава, че дойдат тия големите, сигурно, но сега ще видим. Как да не играе? Къде са? Не издържам. Какъв е то паяга, бе? Ние двойките трябва да изиграем някой път, Венци, ако не си е играл. Аз не съм играл също. Да беше хубава. Добре, добре. Не знам хората, защото той е дразни, ама... Не. Кротин. Sirius Sam Engine 3 ли е? Естествено. 10 000 лева ми дават този банк. Айде, майка ти дъсна. Те не могат да ме докоснат, те спаят се, много са зле. Джедай хак. Аз тук за какво идвам, като аз съм на 100? Патрони ми трябват, обаче това няма. Осъчва, което и напрежение, нещо излита ли при вас? Бос ли бе, Венци? Много тежко е. Добре, аз съм готов като цяло. Ще взема само ризните, за сега, защото го не... Правилно ли чувам? Как така the game session is no longer available? Dead Führer ли е? Аре, пича. Какъв е този, бе? Я се стигне, пичага! Какъв е този? Това ли е боса? Мята ми топове, майко! Ама... Какво стана? Стига бе, пичаги, писна ми. Всичко ми писна вече, да. Махни се от тука, бе, шиба на конзола. Покане, connecting to host. Говорите и нещо, бе. Но преди малко не е била... Хайде умирай, бе, боса е. Тъс игра не е. Не, върви си. Що? Сам няма да забива, бе. Много е тежко, много е тежко. Това ли беше, бе, Венцо? Та карта. Нали имаш още база? Не знам, аз не мога да се оправя с тази игра, че... Ко забива те? Не, казва, не била валидна сесията. Как, бе? И ти, пак ти умряната история. Unrestricted Revolt. Пробвай през това, през сървърния браузър. Мога да разбера. Какво приказа този? Горелката ли е? Много тежко. Да, сещам се.
Няма ли в Египет някоя карта, бе, пак? Как можеш Сириус сам без Египет, бе? Та горелка май не става. Да, та ми хареса между другото, ама... Аз тук ги режа те. И кой ма плюе, кой ма плюе? Ние успяхме да върнем. Как цяло май не сме вратнали секънд пикъл. На 3 съм, бе. Заедно. Ма тия по-силни ли са или така ми се струва, бе, Венцо? What the fuck, бе? Аз тук на 3-2 му оцелявам. Къде са? Те са някакви по-силни обаче, да. А нямаме животи между другото. Аз съм на 3. Мале, как ще да умър, бе? На майко. Какъв е то спай, бе? Аз се разкарай. А те се съживяват тия кучета, бе, Вен. What the fuck, бе? И може би такава е метата. Да не мъртве. Как щях да умра с... Мале! Чути се, как да стане, бе? Венцо, къде си, бе? Помощ, бе? На 3 са! Мъртъв ли си, бе? Персен мис матч напише. Не е така, бе, умирам. На 2. Ужас. Не знам откъде ми идват. Самоубих са, Венцо. Пак ще пробваме. Добре, ще ги правя с горелката тогава, реално. Да, пак също ми изписа. Няма смисъл. Ако ти пише версия Мис Матч, може да имаш стара версия на играта. Тя няма ли да се апдейтне смисъл? Колко стара да е, бе? Биш провери си датата, направи един проверка на кеша от Steam, освен... Добре. Аре бе, давай ми горелката, бе, не ми говори глупости, бе, пичага. Какво стана, бе? То нищо не ще да работи. Няма невъзможни неща. Дрази ме, че са променили това. Те да умират трудно сега в момента на тази тур. Защо? Защо не ги направите едни? Това е. Да си знам техниките как да са. Бягай, Венцо, това е.
Удари ма то с горящия, бе. Не. Трябва да пуснем повече животи, защото аз като умра наистина.